Готови ли сте? Къде се намираме? Пред Шератон. Пред Шератон. Уха! Къде сме? Шератон. Руанда. Цивилизацията! Докъде бяхме вчера? Мизерия! Уха! Нека да ви е лошо. Няма стоп, гледайте градинката, ох майко мила. Ще има да показвате звуци и гледки от Орландо после. Не се смей, Наталия ще има да се радва. Ще се радва, не ми. Ще иска и тя да е тука. Милото ще радва, ли? Какво ще го правим, Славо? Къде салата не доматина трошия ще правим? Ще бучка ли колчета в коматела? Не знам как се казва твоята приятелка, ма да е жива и здрава. Мариана. Няма значение, Мариана и тя ще е щастлива.